Ето ни, влизам в играта. Знаете това видео, внимайте, защото в това видео има неща, много светлини, нещо, flashing lights, не знам. Ако искате, прочетете това в началото, което беше. И нека да започваме с играта. В това видео ще играем с Кирчо, това е мой новия акаунт и готов си за Грейс. Да, здравейте хора, аз съм Кирчо, може да ме последвате в YouTube, казвам се Kiki Gamer с долна черта. Ще има линк долу в описанието на неговия му канал. Не забравяйте да го последвате, защото той ми е позволил да съм в неговото видео, сега аз трябва, не че трябва, просто искам да ви кажа да се абонирате и за него и за мен. Добре, и нека да започваме и трябва да влезем в последната. Нашата мисия в Грейс е да стигнем възможно най-много врати напред. И да знаете, в това видео, когато играем, няма да говорим много. Ще сложа някаква музичка, за да ви харесва. Можете да се оставите в бакграунда да слушате. И нека да започваме с спидърна. Така, Грейс, представете си Дор, само че спидърн мода. Много просто, много лесно за разбираемо. И да. Не забравяйте да се абонирате за нашите канали. Така, първо чудовище, нека да обясняваме на хората всяко едно чудовище какво прави. Значи първо чудовище, око, най-лесното, така оригиналното око. Буквално когато около екрана има розови пипала, просто трябва да вървим газ напред и ако намерим някаква дупка, влизаме вътре. Да обясним на хората какво прави първото чудовище. Ето го кото, ето го. Да знаете, един тип, да знаете, ако има такава врата, дори не трябва да се скриете вътре в дупката. Просто трябва да сте в ъгъла и да сте долепени до стената. Не сме най-добрите на тази игра, но пак можем горе-долу да играем. Значи за следващото чудовище има едно око. Когато има око, стаята е синя и просто не трябва да го гледаме. Много просто и да, нека да започваме. Да. Око, ето го, гледате ли го и не трябва да го гледаме? Кой не трябва да го гледаме? То сега са две на следващия чек. Само, че аз искам да се пусна от моята камера, все едно аз от телефона ще заснема. Добре. Сеш ли са? Да. Иначе това видео дано да стане. Знаеш, че си спра звука. Да знаеш, че си изключва звука на Viber, защото... Добре. Препускаме, бе! Ето. Чакай, аз. Око? Не гледай, добре, дай. Да ме напред. Глича това е така. И сега следващите две чудовища Кир ще ги обясни. Така, следващите две чудовища са Елена. И един червей. Червея, когато излезат бели пипала на екрана, трябва да сме отстрани на стена, да се залепим за стената. А когато ние го наричаме Елен, той е черна фигура, трябва да застанем зад нещо и той изчезва. Това е обяснението за другите чудовища. И сега нека да започваме. Ето го едното чудовище. Ето го бялото чудовище.
Machucadão, botadão, lá dentrão, fica de quatão, entre vai saindo rapidão. Machucadão, botadão, lá dentrão, fica de quatão, entre vai saindo rapidão. Machucadão, botadão, lá dentrão, fica de quatão, entre vai saindo rapidão. Machucadão, botadão, lá dentrão. И вече сме на врата 120. Дай газ. Us up inside, cause the boss is on the night. Says the contract that we signed, cause we roll it. Нека да обясним за... Дори аз не знам кое е чудовище, че някакво червено око. Червеното око буквално е като синото око, само че обратното. Трябва да го гледате. И нека да започваме. Погледах окото, олеле! Хора, не забравяйте, никъде да гледам газ, както видео, защото може да го И Кирчо отиде. На видеото ще сложа така брой колко пъти ти си умрял и колко пъти аз съм умрял. Искаш ли? Добре. Добре. Хора, пак остане да забравяйте да се амбират с нашите твари. 5 пъти обясни това. Хората знаят. Това значи, да не забравите. Аз ще прегледам цялото видео, само най-важните места, които говорим, ще ги оставя с звук да са. Да, сега ти ако искаш да обясните чудовище. Сега лека аз да обясня за чудовище. Хора, сега ни следва смайли фейса и червен дъжд. Когато има смайли фейс, трябва да клекнем и да не се движим. А когато е червения дъжд, трябва да застанем или под врата, под нещо трябва да застанем и така няма да умрем. Иначе... Не го гледах очата! Аз се просто... Верно е. Но иначе от сега си на 3 умирания софла, ще ти кажа, аз съм на едно. Това е първата игра. Много успешна игра. Едно лайче за да помогнете на Кирчо, защото много е понесъл в тези 3 умирания в играта. Добре. И нека да започваме с туториала. Аре, аз не го гледам! Аз не го гледам! Какво да правим, бе? Чакай. Нищо. Давай, няма какво да чакаме спидрън! Не знам защо някои хора му казват спидрън. Вие така ли му казвате, аз му казвам спидрън! Хора! Аз го погледнах! Хора, вие сте виновните. За сега сме 2 пъти. За сега Кирчо е 3 пъти долу, аз съм 2 пъти. Защо така ми се движи главата? Нищо, давай Кирчо. Давай Кирчо! Майко, това беше бързо! Да, иначе. Нещо много избърза окото.
Иначе, ма ние така видите, ще бъде 2 секунди. Стягай се, само това ще ти кажа. Стягай се. Че малко се направя къстомайс неща. Чакай, тук това е корек слайд. Аз така като това на коренче е много удобно, иначе така следва де. И аз ползвам на коренче. На коренче. Тън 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 тън. Раз, знам за какво само бираме. Що? Защото само даме газ. Сме си пуснали музика. Ама то ще чува в видео. Ама то ще чува в видео, ще ме копирайта. Що? Или пък просто ще мютна звука от това тук. Правим ли врата 200? Правим ли врата 200? Правим. Това ще го приема за да. Добой. Това беше доста бързо. Видя ли колко бързо се слайдахме? Айде да говорим. Защо така слайдваш? Мисля, че май знаеш какво стана с мен. Не, жив съм, ето ма тука! Аре, давай. Хората ги знаят, че дойдете нищо не трябва да обясняваме спокойно. Не, ти беше прак! Не, ти беше прак, да не съм ви умрял, хаха! Дай му газ! Жив ли си? Това беше забавно. Опа, че? И хора, мисля, че знам за какво бираме. Не сте се абонирали. Да! И не сте лайкнати, и не сте пръснали коментарите, лайковете! Хора, трябва да направим 200 върти. Хора, ако ви е лош деня, нещо се случило лошо, и ако гледате клипчето, да се абонирате, тъй ще ви стане по-хубаво. И за нас също. Така помагате хем на вас си, хем и за нас, помагате хем за контента и за канала. Много лесно. Изчакай. Да. Let's go! Let's go, brother! Червей! Око! Кой да видя? Ой, добре че клекна. Давай всичко скорост! Че, как да Беше правилно! Как само казах. Червей! Колко бе? Ставай, червей! Кой не знае? И хората знаят, че е червей. Човек скипна го 2 пъти това място. И аз! Дай! Отстрани. Давай всичко скорост! Така му казвай на червея. Нямаме 60 секунди! What? Аз съм дет! Адиос! Хора, адиос! Ако горя! Погледнах в окото, стънна му, блокирах, без да иска, такова геймър, хора. Тук про геймър играе. Прогеймърите играят, хора! Тук много добри играчи. Вече сме на върта 150. Само това ще кажа. Айде, ето го бил шифър. Ама иначе как извикаха тях момиченце? Червено, гледай! О, давай, газ! Давай всичко скорост! Това беше бързо. Да. Не! Коя върта сме? 182. Ще може да стигнем 200 върти. Не, червей! Не, червей, ще ни изидея. Ще ни направим на суши. Или ние него. Това на Кирилка ще бъде прекрасна храна. Оле, нещо много често и да сте читуваш. Айде! Вече сме врата 200 май. Айде! Давай. Да, смайли фейса сме. Пич, сега си на най-гадното за тебе. Да. От твоето любимо. Личите. Давай, газ. Вече добре ще на едно. Чакай, давай. Ние тогава 3 км, не 2. Дай на черко. Кръв, чакай. Кетчуп, не тази дума, кетчуп. Тако, личите. Дай газ, дай кетчуп. Няма да умреш. Кой
видиш. Няма да отваряш вратата. Как иначе правих на чип съм. Личце? Давай! Ай, как не Ти си си забелязали, че когато е около. Ти забелязали когато е около и винаги го има смайли. Да, иначе. Кръв, дай. Кетчуп. Жив ли си? Даже съм. Те баш спори. Не. О! Успя ли? Жив ли си? Това беше за какво? Това беше много рисковано. Давай, да видим можем да стигаме. Забелязали, че когато е около и винаги го има смайли фейс. Това е вярно, иначе. Винаги го има около. Разправи се с девелоперите. Да разправи се с дефовете. Но не умря. Не, това е супер! Аз съм чук. Аз се
30-та! Много. Дали ще успеем до 1000? Хора, напишете долу коментар дали искате да се опитаме да стигнем на врата 1000. Иначе ще кажа едно нещо, ако направим врата... Кирчо, ще кажа едно нещо, ако направим врата 1000, ще бъдем, мисля, че в топ 100 в рекордите по вратите минути, да знаеш. Жив ли си? Аз мисля, че умря. Ето. Жив съм! След 2 секунда, но так, живявам. Ама тази магия, не мога да разбера. Черна магия! Кирчо, твоята черна магия те пази. Как се спомниш? Да. What? Направиха ни 4 чудовища! Направиха ни 4 чудовища наведнъж! Не, жив съм! Направиха ни 4 чудовища наведнъж! Да, това е вярно. Това е болезнено! Да, следи! Долу! Долу главата! Долу главата! Вече мина 2-3 врати. Айде още малко! Още малко! Кирчо, имам 40 врати за 3 секунди. Някъде толкова, даже повече. 50. Да, бе, Рая, знам, че ще успееш. Ще успееш? Не! Как умря? Око! Не! Давай, back to lobby, back to the lobby, back to the lobby. Защо? Я да видим коя врата стигме. 587 врата! 587 врата! Почти направихме 400 врати! Не! 600! Не! Хора, чуйте! Слушайте, ако искате да направим рън в Грейс, който да е 1000 врати, праскате лайк бутона, subscribe бутона, пишете коментар дали искате и от нас, и от мене, и Кирчо.